Пожар избухна този следобед край старозагорското село Ягода. БСП утвърди кандидатите за кметове в област Стара Загора. Започна национално онлайн гласуване за наградата Кмет на годината. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Пожар край село Ягода е локализиран за по-малко от 2 часа този следобед от 4 автомобила на противопожарната служба. Това съобщи за телевизия Загора комисар Стоян Колев. Няма пострадали хора според кмета на селото Димитър Димитров, но има засегнати стопански постройки и един автомобил. Сигналът е подаден в 14.30 часа. Това е втори пожар край Ягода в рамките на 2 седмици. Според комисар Стоян Колев, причината е човешка намеса. Той апелира към местната власт на община Мъглиш за повече превенция сред общността. Националното ръководство на БСП утвърди кандидатите за кметове в област Стара Загора. Подготовка за регистрация в Общинската избирателна комисия започна в предизборните щабове на Стара Загора с кандидат за кмет професор Иван Върляков, в Черпан Гено Генов, в братя Даскалови Веселин Каучев и в Мъглиш Златко Острешев. За момента две са коалициите в областта, които се учредиха за участие в местния вод в Мъглиш и в Павел Баня. Красимир Куртев, заместник-председателя на Общинската партийна организация в Раднево, е издигнатият от социалистите кандидат за кмет. Куртев е и водач на листата с общински съветници. Социалистите, които търсят подкрепата на всички избиратели, утвърдиха кандидатите за кмет на Ковачево Иван Стоянов, на полски градец Тончо Михов, на Трънково Колю Колев, на Коларово Георги Тенев, на Боздоганово Гено Генов, на Трояново Калоян Колев и на Сърнево Милен Малчев. Адвокатът Иван Михайлов е кандидатът за кмет на община Павел Баня. Поставили сме си целта да имаме общински кмет и повече съветници спрямо изтичащия мандат, казват от БСП в Павел Баня. Конкуренцията реши в местния вод БСП да се яви с местна коалиция Развитие на община Павел Баня БСП-АБВ, каза председателят на социалистите Атанас Пъдев, който ще е водач на листата с общински съветници. БСП в Павел Баня издигна и 7 кандидати за кметове на населени места. Долно Съхране Димитър Димитров, Горно Съхране Яна Трендафилова, Скобелево Петя Пенчева, Габарево Николай Димитров, Осетеново Зенел Мехмет, Тъжа Николай Гоцков и Манолово Яким Якимов. Инженер Минчо Чавдаров е кандидатът за кмет на БСП за България на община Опан. Това е единодушното решение на социалистите. В единственото село в общината, Ястребово, където ще се проведе избор за кмет, левицата предлага Боню Бонев. В Гурково делегатите на конференцията издигнаха кандидатурата на безпартийния инженер Стоян Бонев с 3 кметски мандата досега. В изборите за местна власт социалистите ще се регистрират в Общинската избирателна комисия с коалицията БСП за България, информира председателят на БСП Гурково Иванка Димитрова. БСП Николаево единодушно гласува кандидатурата на досегашния кмет Косю Косев за следващ мандат. Косев ще е и водач на листата за общински съветници на БСП за България. Предстоят общинските конференции на социалистите в Казанлък и в Гълъбово, които да гласуват своите номинации. 7 общини в област Стара Загора се възползват от финансиране от местни инициативни групи. Това стана ясно от проведена работна среща в областен информационен център Стара Загора. Там бяха представени възможностите за финансиране на малките населени места в областта чрез местните инициативни групи. Местните инициативни групи представляват публично-частни партньорства между местната общинска администрация, бизнеса и неправителствените организации на съответната територия. Местните инициативни групи вече в страната се разделят на еднофондови, тези, които ползват финансиране само от програмата за развитие на селските райони, и многофондови, тези, чийто бюджет се формира както от програмата за развитие на селските райони,
така и от бюджетите на оперативните програми. Човешки ресурси, оперативна програма иновации и конкурентоспособност, околна среда, морско дело и рибарство и наука и образование за интелигентен растеж. Всяка местна инициативна група работи по изготвена стратегия, заводена от общностите местно развитие, разработена предвид местните потребности и потенциал на региона. Местните инициативни групи в страната са 64 на брой, които обхващат 115 общини. Общия размер на средствата, насочени към местните инициативни групи за периода 2014-2020 година е 364 милиона лева. В местните инициативни групи включено финансиране по оперативните програми е както следва. По оперативна програма Околна среда местни инициативни групи се 8 местни инициативни групи се възползват от финансиране по Околна среда. От оперативна програма Развитие на човешките ресурси бюджет ползват 34 местни инициативни групи. По оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж 12 инициативни групи ползват бюджет и по оперативна програма Иновации и конкурентоспособност 32 стратегии са включени в подхода ВОМР. В област Стара Загора функционират 4 местни инициативни групи, обхващащи 7 общини. СНЦ МИК Мъглишка Зънлък Гурково, СНЦ МИК Брезово Братя Дъскалови, СНЦ МИК Гълъбово Опан и СНЦ МИК Чирпан. През 2020 година предстои местните инициативни групи в областта да отворят всички мерки, включени в стратегията им, като областен информационен център Стара Загора ще съдейства с обявяването на процедурите им в информационната система за управление и наблюдение на средствата от Европейския съюз ИСУН 2020. Започна ремонт на храмът Света Параскева Петка Българска в Старозагорското село Памукчии. На старта на строително-монтажните дейности присъства и кмета на община Стара Загора Живко Тодоров. Стартира ремонтът на 150-годишният храм Света Параскева Петка Българска в Старозагорското село Памукчии. Средствата за реставрирането бяха събрани с дарителска кампания, която бе започната през пролетта по инициатива на кмета на Стара Загора Живко Тодоров и старозагорския митрополит Киприан. Апелът за подкрепа имаше за цел да подпомогне обновяването на вековната църква в Памукчии, както и завършването на новопостроения храм Свети Игнатий Старозагорски в Стара Загора. При започването на строително-ремонтните дейности присъстваха кметът Живко Тодоров, резорният заместник кмет Янчо Калуянов и общински съветници. Започна национално онлайн гласуване за наградата Кмет на годината. Допитването е до 15 септември на платформата kmetnagodinata.bg. Участват 265-те общини в България. Гражданите ще оценяват работата на кметовете и екипите им за целия период от мандата им в 9 категории. Кмет на годината, кмет на гражданите, градска среда, транспорт, туризъм, култура, фестивали и традиции, образование, спорт и младежки политики, инвестиции и работни места, социална политика и смарт сити. Традиционно в конкурса за всяка от категориите ще се гласува за малка община с население под 20 000 жители, за средна с население между 20 000 и 50 000 жители и за голяма с население над 50 000 жители. Победителите, събрали най-голяма подкрепа от допитването, ще бъдат обявени на официална церемония на 18 септември в зала 6 на НДК в София. Конкурсът Кмет на годината се организира за 7-ма поредна година от портала на българските общини kmeta.bg. Две възрастни жени са ударени от 75-годишен водач на пешеходна пътека в Стара Загора. Настанени са за лечение в болнично заведение без опасност за живота. 75-годишен водач блъсна две възрастни жени на пешеходна пътека в Стара Загора, съобщиха от полицията. На 3 септември около 8 часа по улица Августа Траяна се е движил лек автомобил, управляван от 75-годишен мъж. На пешеходната пътека до кръстовището с улица Майор Кавалджиев настъпил удар между предната лява част на автомобила и пресичащи по пешеходната пътека две жени на 67 и на 76 години.
В резултат на удара едната от жените е получила комоцио и сбит зъб и контузия на лявото бедро, а втората е получила комоцио и контузия на десния лакът. Настанени са за лечение в УМБАЛ Стара Загора без опасност за живота. Водачът е тестван за употреба на алкохол с техническо средство, като пробата е отрицателна. В ОДМВР Стара Загора е образувано досъдебно производство. Стара Загора честват 134 години от Съединението. Тържественият общоградски ритуал с полагане на венци и цветя е от 10.30 часа пред паметника защитниците на Стара Загора в парк 5 октомври. На 6 септември 2019 година се навършват 134 години от съединението на Княжество България с Източна Румелия. По този повод Община Стара Загора и Втора механизирана бригада организират тържествен общоградски ритуал с полагане на венци и цветя от 10.30 часа пред паметника защитниците на Стара Загора в парк 5 октомври. От 11 часа започва празничен концерт на Общински фолклорен ансамбъл Загоре на площада пред Общината. Денят на съединението е и празник на селата Пряпорец, Остра могила, Слада кладенец, Малко Кадиево и Стрелец. След Берлинския конгрес от 1878 година България е разделена на Княжество България и Източна Румелия, в пределите на Османската империя. Българското население, останало под османска власт, се стреми към обединяване с освободените българи. През 1880 година е създаден Българският тайен централен революционен комитет, който се заема с задачата да осъществи обединението на княжеството с Източна Румелия. За да се координира работата с местното население, се учредяват комитети Съединение. На 6 септември 1885 година в Пловдив навлизат отрядите на Чардафон Велики и майор Данаил Николаев. Арестуван е областният управител на Източна Румелия Гаврил Кръстевич. Създадено е временно правителство начело с доктор Георги Странски, което обявява присъединяването на Източна Румелия към Княжество България. Два дни по-късно княз Александър Батенберг с нарочен манифест утвърждава присъединяването на областта. Денят е обявен за официален празник на страната с решение на Народното събрание от 18 февруари 1998 година. От 24 до 29 септември в Стара Загора ще се проведе 11-ият международен куклено-театрален фестивал за възрастни Пиеро 2019. В програмата тази година са включени над 20 куклени спектакъла, от които 9 в конкурсната и повече от 35 събития – представления, изложби, концерти, семинари, балет, премиери на книги и други. Този път отново мисля, че успяхме да постигнем това, което искахме като предварителна селекция и какъв облик искаме да има фестивала и на къде да се развива. Той, както винаги е ставало след всяко издание, следващото издание е по-разнообразно, по-интересно, с много по-добри художествени постижения на трупите, които ще гостуват. Започваме да търсим разнообразието в жанровете, които предлагам. Естествено, всичко е подчинено на кукленото изкуство за възрастни. И там ще имаме 9 театрални трупи, които ще бъдат в състезателна програма, защото това е сериозен професионален международен фестивал. Но освен това, тази година имаме много богата програма, която е извън конкурсната програма, така наречената OFF програма. Като акценти в нея мога да посоча в началото 2-3 акцента. Mm-hmm. Естествено, Таня знае много повече подробности за самата програма, но за мен един от най-интересните акценти в извънредната програма на фестивала е гостуването на една арт-инсталация, която се нарича Конгломерат и която е дело на български сценографи. Проектът е на сценографката Огняна Серафимова. С помощта на Хана Шварц, на Петър Митев, те участваха в квадрианалето в Прага преди 3 месеца, мисля, което представяше изобщо световната сценография. В тази инсталация по едни много съвременни и футуристични методи са представени историята и постиженията на българската сценография, оперна,
драматичен театър, куклено изкуство, движенческо изкуство, цирково изкуство и така нататък. И мисля, че това ще бъде един от големите акценти в програмата на фестивала. На кого дължим присъствието на тази инсталация? Как успяхте да я докарате? Просто се сетихме, че нашите художници я представиха в Прага, а в България за пръв път ще се представи тук при нас на фестивала в фоайето на Държавна опера Стара Загора, защото там има достатъчно голямо пространство. Кога ще бъде това? От първия ден, от откриването на фестивала до финала ще бъде... Трябва веднага да кажем, там входът е свободен, за да могат максимално граждани, хора, зрители да се насладят на това. Наистина е магия. Колкото и да разказваме, няма как да... Трябва да се види. Трябва да се преживее това, нали? И то беше едно от акцентите на Прашкото квадрианале. И за нас е голяма гордост и щастие, че ще можем да го представим в Стара Загора. И като говорихме в началото за някакво резюме с две думи, тази годишното издание на фестивала можем да кажем, че е една симбиоза между история, настояще и бъдеще. От към история ще покажем една фотоизложба на творчеството на един от основателите на изобщо на българското културно изкуство, архитект Иван Цонев, който ни напусна преди две години. След това настоящето ще се покаже чрез конкурсната програма, а в бъдещето ще скочим чрез тази инсталация, за която говорихме, конгломерат, чрез с помощта на Обединена българска банка ще покажем също една много интересна изложба, дигитално мастило, където ще се докоснат зрителите до виртуалната реалност, виртуалното представене. Само с помощта на едно приложение, което могат да монтират на телефона. Ето това е тази конструкция, за която ви говорих. Да. Пък от към спектакъл скачаме в бъдещето, още в началото, още в първия ден една млада българска формация ще представи за своя спектакъл Съкровище на Силвестър, но той може да се гледа само от 20 човека с специални VR очила. Старозагорецът Даниел Ладжев ще представи България на Европейското първенство по олимпийско тайквондо. Надпреварата ще се проведе от 5 до 9 септември в шведският град Хелзинбор. Старозагорецът Даниел Ладжев ще представи България на Европейското първенство по олимпийско тайквондо за мъже до 21 години от 5 до 9 септември в шведският град Хелзинбор. Едва 16 годишен Даниел спечели правото да участва при мъжете след силните му изяви през сезона и спечелване на финалното преборване за националният отбор. В Швеция заедно с Даниел е и треньорът му Георги Господинов, който се надява на едно добро представяне при по-големите, силна игра и класиране в топ 8 на континенталният форум. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече новини може да видите в сайта ни zagoranews.bg. Спокойна нощ!